Един продукт, който заменя цели 3 неща от аптеката ми. Номер 1. Главоболие. Нанасям директно на слепоочията. Лавандулата действа локално върху напрежението и го намалява без абсолютно никакви хапчета. Номер 2. Напрежението във врата и раменете след хиляди часове пред екрана от работа. Нанасям отново директно върху врата или раменете и масажирам. Лавандулата прониква в кожата и отпуска мускулното напрежение. И най-омразното ми, не мога да заспя, постоянно се въртя. Именно тогава използвам маслото с лавандула на Етерим. Слагам го на китките, разтърквам, подушвам и просто се отпускам и заспивам. Напиши ми в коментар за кой от трите начина ти би използвал маслото с лавандула на Етерим. Щях да забравя. С ето този промокод имаш 10% отстъпка в сайта, който е в описанието. Какво чакаш? Поръчвай!